Хора, сега току-що зад кадър с Алек се разбрахме събота или неделя да отидем до града и да правим трикове на скейт парка. Ще оправя работа на колелото, ще сложа педал и да. Ще направим мазало. Ще се прибиваме, ще правим каквото си искаме и без каски, без екипировка. Ние сме... Да, о да. Ами в колко трябва да тръгнем? В 5 часа рейс има. 6:40. Ми да, рано сутринта е много яко, човек, защото надъхам си. И ти кажи нещо. 7:30 се чакаме там. Ивайте и да правим кавалите. Да. Верно, 7:30 сме на новия парк, на скейт парка, и да, и може и някой от вас